ЦСКА до 19 години записа нова победа в зоналното първенство. След два последователни успеха до тук играчите на Красимир Петров този път се наложиха над Вихрен Сандански с безапелационното 6-0. Двубоят протече под пълна доминация на червените, като любопитното е, че цели 5 от 6-те попадения дойдоха през първата част. За старт гостите от Сандански си отбелязаха автогол. Александър Кил беше точен за 2-0 с платен удар. Димитър Керин направи резултата класически, след като се справи с стража на гостите и не сбърка. Александър Кил с второто си попадение в мача покачи на 4-0. После дуото Кил Керин отново проработи. Асистенция на Кил и прострелен удар на Керин за 5-0. Единственото попадение през второто полувреме, което оформи крайния резултат 6-0, бе дело на Велизар Баладжанов. След центриране от дясно, отбитата топка тупна на границата на наказателното поле. Последва изумително изпълнение с левия крак на Баладжанов, което препарира вратаря на гостите. За армейците до 19 години предстои гостуване на Витоша Бистрица в следващия кръг на зоналното първенство. Можем само да им пожелаем да продължат победната си серия.